защото аз съм много притеснителен, срамежлив човек, супер интровертна. Не, това не беше добре, спри, не искам да го направя. Да, още веднъж го направя. Винаги съм била извън групата. И винаги мълчалива. Много странен стана разговор, усеш. Едно от най-харизматичните лица на екрана. С неповторимото си чувство за хумор и уникално сценично поведение. Репортер, телевизионна водеща, сърцето на човешкия телевизионен формат Бригада Нов дом. Тя е Мария Силвестър. Вие и медията, която представлявате. Вие мо ли сте? Виждате, тук ситуацията стана мо. Какво може да е мо? Всичко. И нещата, които виждаш, или примерно икономиката на страната, или всичко може да е мо, когато не можеш да си го обясниш и нямаш отговор защо по дяволите се получава по този начин. Това е мо. Това е мо. Боже, тук съм, виж какво съм маца на 20 няколко годинки. Сладка! Ако знаеш какви неща ще се случат, моите момиче. Боже! Нищо, карай си колата, гледай си в огледало. Сега с малко се ожениш. Да, играй го до последно, това е положението. Дръж се на ниво. Никога не бих се възприела като известна. Аз влизам в домовете и в съдбите на едни хора, които така ще ме приземяват винаги, че няма как. Да, имала съм своите провали и да, аз много честно и открито ви казвам, че аз не съм перфектна и аз не съм само това същество, което прави тия добри неща. Аз имам моите си лични провали, цената, която си плащам в личния ми живот заради това, което ми се случва. Пределите ме както искате, но аз няма да се откажа докато така. Просто ще намеря начин и ще се оправя. И няма да се предам и няма по никакъв начин да направя компромиси с себе си. Какво си правил?